Мисляла ли си се, че езикът ти може да е като карта на вътрешното ти здраве? Ето и няколко примера за това. Бял налеп най-често сочи към проблеми с храносмилането, застой в червата или гъбична инфекция като кандида. Пий повече вода, включи пробиотични храни като кисело мляко, кефир или ферментирали зеленчуци, смочи пробиотик ацидофилус и коластра и ограничи захарта и белите храни. Много червен език пък говори за недостиг на витамин B12 или желязо, а понякога и за възпаление. Добави в менюто си яйца, месо, черен дроб, зелени храни, овес, зеленчуци. Провери нивата си на витамини, особено ако често си уморен. Напукан или сух език, или пък и двете, е сигнал за дехидратация и липса на минерали, а дори много вероятно и за проблем в черния дроб. Увеличи приема на вода, включи магнезий и цинк чрез храни като тиквени семки, повече зеленчуци, плодове. Подкрепи черния си дроб с билки като бял трън или артишок. Аз го правя всяка година с ливър кленс, който е богат на силимарин. И помни, твоето тяло говори всеки ден, по всяко време. Единственото, което трябва да направиш, е просто да се заслушаш. Ако имаш нужда от повече съвети или помощ, то аз съм на разположение.